Снимаме. DJ Плазма е неговият ВРЦ плажен автомобил. Ще направим една малка разходка по плажа на Царево. Идеално. Сте окупали? Чакай! Ето снимаме нашия пилот. Може ли, че ако затънеме, бате? Взимаме камаза, който е отзад. Е много късно. Няма да затънем. Не, по-добре късите. Няма затъне, давай. Сега ще дойдеш и ни ретуваш, няма затънем, тук става меко мен. Виж как спираме веднага. Сега. Още има някакво стъпление. Верно няма да затънем. Колко процента са ни шансове? Ама там става много меко. Ще разберем. Дано чичката да си забравя отверката в камаза, защото друго не мога да го запази този камаз. Освен с отверка. Само че после трябва да излезнем на обратно, защото тук ако тръгна да я върта, всичко ще стане в пясък. Да не забравяй, че ми блокаж. Става много неприятно. Не бе, става много неприятно, аз се усещам, че Така ли? Викам, ще отидем до брега, ти уби всичко детско в мен. Чакай. Какво? бе, цялата. Верно ли? Абе, гледай. Oh shit, man. Я седни така. Че за това. Абе, я... Е, да знаеш, защото нищо не виждам, сериозно. Ай го пуснем този прозорец. Аз ще го пусна. Дай! Давай, ма, дай с колата. Малко десен. Да. Прав. Давай. Тук мога ли да обърна? Преспокойно. Няма нищо да видим. Чакай.